can't accept the loss, I'm hard-headed. There's a little bit of madness to my method. Many falling off that fine line that I'm treading. I risk anything to be great and I'm not letting nobody rob me of my victory. Number one, that's what I'm meant to be. When by any means, only thing that makes sense to me, I can make nice or make history. I got that dog in me, yeah, turn me up. Big energy, got the crowd going nuts. I got that dog in me, any up, I take on anyone. Здравейте и добре дошли в новото видео на канала. В това видео ще ви споделя две неща. Първо, ще ви покажа моя тренировъчен сплит. Какъв е, тъй като имаше доста така интерес от някои хора и искаха да видят какъв е моят тренировъчен сплит, как аз тренирам, как съм го структурирал. Имайте предвид, че това, което ще ви покажа е програма, която съм си лично изготвил за мене. Наблегнал съм повече на изоставащите мускулни групи, но това след малко. Другото нещо, което ще ви споделя е една моя тренировка за крака, тъй като до сега не съм споделял моя тренировка за крака, не съм заснемал. Да видите как изпълнявам упражненията, по какъв начин, доста интересно, където ще поговоря и за нея. Все пак някои хора са останали с впечатление, че малко ги пренебрегвам краката или не ги тренирам редовно. Това не е така. Тренирам ги доста усилено. От последните 2 години насам доста експериментирах. Какво ли не правих, супер тежко тренирах, супер интензивно и намерих моя начин, мисля, че намерих моя начин, който най-добре се отразява върху моя организъм. За мен е важно тялото да има една красота, една естетика и разбира се, това почва от краката. Просто не разбирам хората, които не правят крака. Не мога да разбера защо не го правят, но това си е тяхно решение. Не може само тренираш горната част и краката да изостават. Получава се така един дисбаланс, който не е окей за организма. Бих казал, седиш малко смешно. Горе си с 2 пъти XL блуза, долу си съвсем гащи, което не е окей. Аз мисля, че една тренирана физика, за да изглежда добре, трябва да се тренира както горна, така и долна част. Не може да правиш 3-4 упражнения за бицепс, за крака да минеш с 2-3 упражнения. Смешно е, но всеки сам си решава. Това е мое мнение. Така, сега да се върнем към моята програма, която да ви споделя. Сега ще ви излезе на екрана. Аз съм си я сложил тук пред мен да я гледам. Вие в момента ще я видите. Програмата не е някаква тайна, както казах. Изготвил се е специално за мен и съм наблегнал на моите изоставащи мускулни групи. Програмата е изцяло базирана на методиката на Дорин Йейтс, но съм си направил някои корекции, които са ефективни за мене. Като може да видите, стигам тук до максимална шестица десетка и след това връщам една серия между 16 и 25 повторения на по-леки килограми. Тоест, изцяло програмата Dorian Yates, тази последната серия я няма. Аз съм си я добавил, защото в началото пробвах копи-пейст на Dorian Yates. Говоря методиката, не е упражненията, а методиката. При мен лично не се получи. Започнах да ставам, бих казал, ставам един такъв замазан, но когато вкарам една серия, която е между 16 и 25 повторения, се отразява доста по-добре. Все пак на Dorian Yates програмата е доста ефективна, дори все още се употребява. Доста голяма част от нашите културисти я използват и не само те, доста културисти, които са на световно ниво, които са на сцената на Мистер Олимпия. Но разбира се, те си имат своите корекции. Всеки човек е индивидуален. Не може една програма да изсипеш и всички да тренират по нея и да имат еднакви резултати. Това няма как да стане. Всеки има слаби и силни мускулни групи, където той трябва да си прецени, или даденият треньор, ако работиш с него, да си прецени и да се наблегнат на тези мускулни групи, които са слаби.
да бъдат с приоритет. Така съм направил и аз. Също така да ви споделя, че Dorian Yates прави точно такива курсове, които дава той лиценз, точно за неговата методика. Курс е между 4-5 дни, където тренираш с него, като през това време учиш и методиката на теория и на практика, за да разбереш де-факто как се изпълнява това нещо, което това е много интересно. Мисля, че дори има няколко българи, които са ходили на този курс и имат сертификат от него, но това е друга тема. Хубаво е просто да се знае. Сега да обърнем малко информация повече към самата ми програма, да ви покажа за какво става на въпрос. Виждате на екрана първи ден, тренировъчна програма, първи ден, дърпане на скрепец отпред. Също аз съм заснел такова видео, където правя този първия ден. Дърпане с крепец, дърпане с дъмбел или на машина. Аз употребявам машина, защото имам проблем с кръста и когато направя по-голяма ротация в кръста, много лесно захапвам. Бар мечка, аз изпълнявам упражнението на машина, където тук се опира в гърдите и дърпаш. Бар с крепец под гърди, с обратен хват или надхват. Тук всеки сам си решава как иска, под какъв ъгъл да натовари гърба. Пуловер. Пуловер го изпълнявам тук с дъмбел, защото много добре влиза, разтяга фасцията и гърба може да стане доста по-голям. И 6 упражнение, което е задно рамо, 5 серии между 20 и 12 повторения. Казвам 20 и 12, защото започвам от ниска тежест и стигам до по-тежка тежест. Така да се върнем в началото. Виждате, мога да разделя цялата програма. Самото изпълнение на самите упражнения е идентично. Давам пак за пример дърпане с крепец отпред. Правя една работна серия, която е между 6 и 10 повторения и една работна серия след това, която е между 16 и 25 повторения. Имайте предвид, че имам вработващи серии, както съм ги споделил. Тези вработващи серии могат да варират между 2, 3, 4 и 5 вработващи серии, зависи от килограмите и колко сте як. Да кажем, аз слагах всичките килограми, 100 кг в залата на скрепеца, не ми стигат и слагах по още едни десетки, дори стигах до 15, 2-15, още между 20 и 30 кг отгоре за дърпане на скрепец. Тоест, при мене загряващата серия ми беше следната. Слагам 50 кг, правя една десетка, слагам 70, правя една петица, 90, правя една петица, слагам 110, правя една петица и чак на 120 кг ми е първата работна серия. Ако на 5-то, 6-то повторение аз усетя, че ми е леко, спирам и слагам още килограми, за да стигна до максимални килограми между 6 и 10 повторения. Това е идеята на самата методика. След това връщам на 80-90 кг и правя между 16 и 25 повторения. Дърпането с дъмбел е същото. Слагах между 80 и 110 кг, зависи как се чувствах, силата ми варира. Слагам 40 кг, след това слагам 60, след това слагам 80, правя само едни петиции с по-малки почивки. Това се казват вработващи серии, докато стигна до моята първа максимална серия. Отново след това връщам една серия, която правим 16-25 повторения. До тук мисля, че ме разбрахте. Четвърто и пето упражнение, последните две упражнения, тях са с по 3 серии между 16 и 20 повторения. Тук цел да направя доста по-голям пъмп и вече на цел да дигам с голями тежести, просто да направя едно хубаво изпомпване. Имайте предвид, че всички тези серии, които ги виждате, трябва да се правят до пълен отказ. И друго много важно нещо е, когато правите дадено дърпане, да няма такива дърпаш, пускаш, почиваш, дърпаш. Самото движение не трябва да се спира, не трябва да спира да го правиш, за да бъде максимално ефективно, защото при всяко едно спиране нашите процеси в организма започват да се възстановяват,
между 1 и 3 секунди, ако починете повече, тези процеси се прекъсват и тялото, бих казал, се малко стресира, така че старайте се, когато правите дадено упражнение, да не почивате, дори за гърди, бутате, пускате. Такива горе да си починеш малко е безсмислено, особено когато търсиме пълна хипертрофия. Сега, друга е темата, ако целиме да направим на 40 кг 30-40 повторения, тук целиме силова издръжливост, там вече е друго, но ако тренираме за да получим пълна хипертрофия и пълен отказ, това не е начин, начин е да не се почива. Цък, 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 цък. И получаваме максимална хипертрофия и по този начин по-бързо изпълняваме упражненията. Това е всичко, както изпълнявам, както виждате надолу. Следващия ми ден е втори ден гърди плюс рамо плюс бицепс. Трети ден гръб плюс трицепс. Първи и трети ден правя 2 пъти гръб. Но имайте предвид, че гърба тук е с различни упражнения и да ви кажа по този начин, както ги изпълнявам, аз успявам да възстановявам. Четвърти ден ми е почивката, пети ден имам крака. Сега ще видите самата тренировка за крака, като прасеца тук съм го сложил на първо място, защото започвам с прасец. Все пак той ми е по-изоставаща мускулна група и трябва да наблегна на него. Така, шести ден рамо и ръце, като съм и комбинация. В предишното видео споделих моя тренировка за рамо. Ръцете, както казах, нещо стане, съм ги изтрил, но ще заснема отделно видео, където правя само ръце, за да видите как изпълнявам и там упражненията. Това е като цяло моята програма. Не е кой знае какво, но пак казвам, имайте предвид, че това съм си структурирал тази програма специално за мене. Ако смятате, че имате такива изоставащи мускулни групи, може да я пробвате. И сега да отидем към тренировката ми за крака. Там, където ще поговоря отново, има доста така интересен начин на изпълнение, където ще се определим, ще ви стане така любопитно и ще ви кажа защо така го изпълнявам. Да отиваме към сама тренировка за крака. Включвам се тук от моята тренировка. Първото упражнение, което правя, е упражнение за прасец. При мен е лично прасец доста изостава и се опитвам доста така да наблягам на него. Тук идеята на самото упражнение е да правя в 3 различни позиции стъпалото. Както виждате, в момента петите са събрани, а пръсти са отворени страни. И идеята на самото упражнение е не да слагам много тежко, а продължението на самата серия да бъде между 40 и 60 секунди, ако може и повече, но минимум 40 секунди самото изпълнение. Като идеята тук е горе в крайна позиция, леко задържане, бавно пускане, където е под контрол, долу едно хубаво леко задържане, като максимално разтягане. Това е идеята на самото упражнение. И накрая вече като не мога, добутвам едни такива бързи серии. Ето виждате, сега това е трета серия, която краката са прави. Изпълнението отново също 40-60 секунди. Там трябва да варирам, затова си гледам и часовника. Може да забележите някои от клиповете как си гледам постоянно часовника. Още в началото, защото това не ме интересува най-много. Виждате как го задържам, пускам бавно с контрол.
правя по две серии в различна позиция, общо взето 6 и почти през серия разтягам прасеца, защото е хубаво да се разтяга и да ви кажа малко ми крампира прасеца. В близките години, честно да ви кажа така, доста понатегнах упражненията за прасец. Започнах да ги правя доста по-често и виждам някакъв прогрес. Знаете, че прасеца е така доста генетичен мускул и ако нямаш като генетика е много трудно да го развиеш. Самият Арнолд Шварценегер доста трудно го е развил, но по някакъв начин е успял. Мисля, че годините също са значение. В по-ранна възраст, ако успееш да го развиеш, определено има значение, но аз до сега винаги съм го пренебрегвал. И пак има някакъв прогрес. Ето виждате, в момента това е третия начин на изпълнение, където са пръстите навътре, а петите навънка. Тук центрираме повече върху външната част. Самата идея на различните ъгли на изпълнение, вътре, средно и вънка, е идеята да хване цялата част на прасеца отвътре до вънка. Това е самата идея, защото всеки ъгъл натоварва специфично външна, вътрешна и средна част. И това ми е идеята, не да правя 6-7 серии, само с една позиция, където натоварвам само по един и същ ъгъл мускула и то вместо да го натоваря и да има ефект, аз го претоварвам и де факто го смачквам. Правя едно упражнение прасец, 6 серии, като казах, че ъглите са ми различни, две външна, две средна и две вътрешна. Второто ми упражнение е задно бедро на машина. Виждате тук отново по същия начин, пръстите сочат навънка. Тук идеята да хвана повече външната част на бедрото, като идеята ми е абсолютно същата като прасеца. Идеята е да хвана цялото задно бедро от външната част до цялата вътрешна част. Отново правя 6 серии, като 2 са външна, 2 средна и 2 вътрешна част. Заснел съм и само по една серия, защото ще стане много дълъг самия клип. Сега в момента съм общо взето с прави крака. Не е идеално прави, но това е моята позиция на прави крака. Между другото, така, задното бедро от 6-7 месеца го правя така доста интензивно и наблягам повече на него по 2-3 упражнения и виждам доста голям прогрес. Дори и хора са ми казали, че задното бедро доста така се е пооформило и пораснало. Това виждам и на клипа. Добре става. Винаги гледам да правя сериите ми да бъдат до отказ, до пълен отказ, докато не мога. Това сега трябва да е третата позиция, да. Третата позиция, като пръстите сочат навътре. Тук акцентираме повече към вътрешната част на бедрото, бих казал и адукторите. Тук правя между 12 и 16 повторения, пълен отказ гледам да е. Следващото ми упражнение задно бедро е на машина с един крак, където отново правя същото нещо, външна част. Виждате тук външното бедро как се натоварва доста повече и се усеща доста повече. Може да го пробвате и сами ще се убедите. Тук сега следващия начин на изпълнение, повече за средната, централната част на самото задно бедро. Виждате, кръка ми е прав, по-централно е. Друго нещо, клипа е заснет
преди месец. В момента бих казал, че съм още по-добре, но не мога да правя ни същи клипове, ще стане безинтересно, но положението доста добре. Следващото упражнение, което правя е български клек с дъмбел. Не използвам само него, но ги редувам с напади с ходене. Това е едно от любимите упражнения. Напади, където с един чувал на гърба или някакви дъмбели и правиш разходка. Това е най-уникалното упражнение, където такова натоварване от никое на друго упражнение не мога да усета. Цялостно усеща се глутеуса, задното бедро, предното бедро адски се усеща. Но от време на време правя така някои разнообразия, като сменявам самите упражнения. Все пак и едно упражнение, след трета-четвърта тренировка вече тялото се адаптира към него и хубаво някои упражнения да се подменят. Не говоря за всички, но някои упражнения може да се подменят. Сега базовите упражнения няма как ги подмени с нищо. След това отивам на предна екстензия, като идеята тук е пак същата. Правя 6 серии, където съм отворил пръстите навънка, след това са централно пръстите и пръстите навътре. Като по този начин в момента, който го правя, натоварвам повече вътрешната част на самия квадрицепс. Централната част натоварва повече средното бедро, централно отгоре, а с пръстите навътре натоварвам повече външната част на самото бедро. Това е самата идея, а не да правя 6 серии само по един и същи начин и да изтощавам само един и същ мускул. Все пак мускулите на краката са най-голямите и според мен трябва да се тренират по доста ъгли, за да мога да натовариме най-ефективно. По този начин аз не усещам претоварване, не усещам преумора и се възстановявам доста лесно и краката ми седат доста по-свежи. Между другото, преди съм правил адски тежко и освен краката да ми станат водни, подпухнали, загладени, друго нищо не ставаше. Явно съм ги преуморявал и като почина 2-3 седмици, говорим с по-леки тренировки, краката почва така да се поизчистват. Сега по този начин, който тренирам, доста повече ми харесва и доста по-добро напомпване и визия получавам. Това, което ме вълнува. Тук сега в момента правя за външната част. В момента краката са ми по-чисти определено, но до сега никога не съм бил толкова чист в самите крака, винаги те са ми куцали, ги скъсвах от тренировка и от кардио, но явно съм ги адски много претренирал и не мога да възстановят и вместо да получавам анаболен ефект, съм правил явно катаболен. Тук трябва да използвам клек. На Великден беше 6 в понеделник. Се бях прибрал към Пазарджик, там тренирах и бях се понеял така с козунаци. Бях качил така 3-4 кг, имах доста сила от предишния ден. И викам, ще пробвам така малко днеска с по-тежко. И в залата тренирах, там в Пазарджик, където хода. И стигнах до 180 кг и до третото повторение всичко беше окей, но на четвъртото кръста ми увисна и направо си еба майката. Какво да ви кажа, така захапах, че половин час не мога да си тръгна от залата.
Не мога да си разтоваря щангата, защото като седна в такава позиция, окей, обаче изправили се, направо ми спира въздуха, бях захапал доста сериозно. Прибрах се вкъщи, татко малко от малко разбира така от чакрачиство общо взето, от казармата там каквото е научил. Издърпа ми кожата на няколко места, където изпуках. Аз се опитах да си сукам няколко пъти, пак изпуках, но освободих някаква част. Пих обезболяващи, на следващия ден сутринта станах и усещам как цялата десна част ме дърпа. И там, където живея, моето село там Ветрен, имаме двама чикръкчи. Баща ми се обади на един от чикръкчия, беше на линия и сутринта към 9-10 часа отидох. Човека така доста професионално подходи към мене и да ви кажа честно, ме оправи почти на 90%. Веднага усетих едно облегчение и благодаря му за което. Доста така бързо усетих облегчение. Направим някакви масажи, дърпаме, наместиме. Не беше болезнено, болеше ме доста повече преди това, но благодаря му все пак, че все още има такива хора, най-вече благодаря. След това усетих още напрежение в гърба, където вкъщи си правих няколко дни така усуквания, имам си едни мои упражнения, когато имам проблем с кръста и една сутрин като правих упражненията, изпуках точно там, където трябва и ме отпусна една така топла вълна и усетих така напълно облегчение. В момента съм супер и в момента мога да клякам, но малко се паза под страх. До 160-70 кг повече не слагам. И тук вместо да клякам, правя на Смит машина. Не, че не я правя, но просто пропуснах клека. Виждате, краката са като цяло са в добра форма. Има мръвка по тях. Както казвам, аз нямам много мускулна маса. Видяхте там в какви позиции, под какъв ъгъл правя краката. Като цяло е добре. Между другото, по краката за първи път ми излизат така вени, до сега никой не са имал такава вени. Който това е пак някакъв признак, че имам доста повече чистота. Това е отзад в съблекалната, където направих така набързо един позинг. Горна част, горна малко съм спихнат, все пак правя крака. Но пък седях доста чист този ден. Формата е доста добра. Мисля, че краката си отговарят на самото на горния торс като телосложение. Имам така съразмерна мускулатура. Да, добре. Цяло на мен ми харесва. Това е моя тренировка за крака. Показах ви начина ми на изпълнение под различен ъгъл. Казах ви каква е моята идея. Пак ще я повторя. Идеята ми е да не тренирам 4-5 упражнения с една и съща ширина на краката, където натоварвам само и едни и същи мускули, много малко под различен ъгъл. И идеята е да се въртат самите стъпала, за да може ъгъл да се промени. Имайте предвид, че при някои упражнения, ако сте много силни, като лек прес или хакинг лека, когато завъртате навътре краката, имайте предвид, че започнете с по-леки тежести, защото контузията там е много бърза. Все пак правим една ротация, която усукваме коляното и трябва преди това да сте ги опитали на леки тежести, да видите как става. Не слагайте тежко, не товарете, защото много лесно може да се контузите. И така, това от мене. Чао за сега.